Poco M3. Започваме с отварянето на опаковката. Тя е доста стилна, с голям Poco M3 надпис, а отдолу е посочена една от основните й характеристики, а именно, че е с капацитет на батерията 6000 мА. Отварям внимателно с ножче. Ето го телефона. Изглежда доста добре. Зарядното устройство е тук. Отварям малката кутийка. Тук има две книжки и силиконов кълъф. Махам стикерите. Телефонът е с тегло 198 грама. От лявата страна се намира гнездото за SIM картите и карта памет. Отварям със специалната игла. А отдясно има бутон за пръстов отпечатък и бутон за звука. В горната част има 3,5 мм отвор за слушалки и до него високоговорител. От долната страна също има високоговорител и отвор за зареждане. Първите ми впечатления относно дизайна бяха, че ръбовете са плавно извити, а гърбът е с текстуриран дизайн против пръстови отпечатъци. В горната част се намират трите камери. Отстрани виждаме логото Poco с големи букви. Имаме 2 мегапикселова макрокамера, 48 мегапикселова основна камера и 2 мегапикселов сензор за дълбочина и предна камера с 8 мегапиксела. Нека да включим телефона. Poco M3 предоставя широко поле на видимост чрез 6,53 инчов Full HD дисплей, проектиран с устойчива на повреда и падане стъкло Corning Gorilla Glass 3. Резолюцията на екрана е 2340 на 1080 мегапиксела. Тук виждаме, че работи с операционна система MIUI 12, Android 10. Ще премина бързо тези стъпки, за да отворя менюто. Тук може да формирате защитна парола, аз ще я премина. Може да изберете тема на екрана.
И ето го менюто. Това, което ми хареса, както виждате, е, че всички необходими приложения са инсталирани. Влизам в настройки. Тук искам да спомена, че телефонът се предлага с 64 ГБ и 128 ГБ вградена памет. Този, който разглеждаме, е с 128 ГБ. RAM 4 ГБ. Процесора е 8 ядрен. Сега ще покажа няколко направени снимки с основната и предната камера и видео. Мога да кажа, че прави хубави ясни снимки. За парите си телефонът е уникален. Добър избор за бюджетен телефон. Ще оставя линкове за покупка в описанието на клипа. Оттам може да видите и цената на телефона. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала и да включите известията от камбанката.